Здравей, добре дошъл в моя канал. Аз съм Стефани Христова, консултант по грижа за кожата и моята мисия е да помагам на колкото се може повече хора с опитът и знанията, които съм натрупала в тази област с времето. Остани до края на видеото, в което ще ти споделя и ще можеш да научиш повече за разликите на напитките ни от алоe вера, които са общо 5 на брой. Сега ще разгледаме каква е разликата между тях и как да си изберем какво алоe да пием. Ако искаме да приемаме в най-голяма концентрация от алоe вера, е добре да се насочим към чистото алоe или алоето в жълта бутилка. Т.е. концентрация 99,7%. Много важна препоръка, която винаги давам за приема на което и да е алоe, е да не се пие от бутилката, защото може да се развали. Тъй като знаете, че в устната ни кухина имаме бактерии и по този начин могат да влязат в бутилката и да го развалим. Винаги разклащаме преди прием и се сипваме в чаша. Имаме големи бутилки, които са по литър, и малки бутилки, които са по 330 мл. Втория вид алоe е алоe бери нектар. В него има ябълков пектин, червени боровинки и той много добре подпомага работата на отделителната система, бъбреците, уротракта и зрението. Антиоксидантната защита на червената боровинка също са много големи, като там съдържанието на алоe е 90,7%. А ако сте от хората, които предпочитат по-сладки, по-вкусни напитки, децата по принцип предпочитат такива и в този случай винаги препоръчваме алоe праскова или манго. Алоe праскова подпомага работата на черния дроб, на перисталтиката, и там алоето е 84,3%. Алоe Freedom е разработена за костно-ставния апарат напитка. Хората, които спортуват активно, предпочитат тази напитка, защото при спорт се износва хрущялната тъкан, а течността, която храни хрущялната тъкан, също намалява, като количеството няма какво да храни хрущяла и съответно може да се получи сухо триене и оттам съответно болки в ставите. За да не се получи това, профилактиката е алоe Freedom, която ние препоръчваме. Вътре има глюкозамин, хондроитин, органична сяра. По-възрастните хора също имат този проблем и също е добре за тях да приемат от него. Това е една от най-добрите ни напитки всъщност и сярата е много добра също за кожата, косата и ногтите. Това алоe има и силно противовъзпалително действие, а процента алоe в нея е 89. И последната ни най-нова напитка е алоe манго. Вкусът е прекрасен. Това е най-вкусното алоe всъщност. Ние много го обичаме и алоето в него е 86%. Мангото съдържа витамин А, Е и С, фолат и е източник на фибри. Освен алоето, мангото също подкрепя храносмилането, подобрява усвояването и нутриентите и поддържа здрав имунитет, както при другите напитки. Ако искаш да разбереш повече за моят личен опит с приема на алоe и как успях да помогна на себе си и на моето семейство, изгледай видеята, които са прикачени по-долу, или ми пиши на лично съобщение във Viber или WhatsApp на номер 0894 06 22 25, за да ти изпратя повече информация. Благодаря ти, че остана до край. Надявам се това видео да е било полезно за теб и ако е така, ще се радвам да ме подкрепиш, като се абонираш за канала ми, харесаш видеото или защо не да го изпратиш и на твой близък, на който би му било полезно.